И здравейте YouTube, аз съм Ивакс и днес ще правя томболка в EnderGod по случай започването ми на поредица в този сървър. Томболката представлява един фул сет, фул брадва, фул лък, общо 14 лега, 7 диаманта, 32 ендър перли, 30 голден епълки, 4 хейст двойки, 4 абсорбейшън двойки, 2 стренчки, 2 спидки, 4 резистанки, 2 стака обсидиан, 2 стака TNT и да, мисля, че всичко казах. За да се запишете в тази томбола, трябва да се абонирате за мен, да харесате клипа и да напишете в коментарите запис името ви, нали? Примерно в този сървър аз се пиша XX Dark King. Ето така. Извинете за лага. Dark King. Мама ти. Dark King. Главно X малко е. И да, това ще е за томболата. Пак я показвам. Ще започна поредица в този сървър. Холмове няма да показвам. Ще е във втория епизод. Това ми е официалния холм, нали? Втория етаж. А това ми е първия. Тук по-подредения, нали? И да, това беше от мен. Това бях аз Ивакс. И чао!